I fixed it. Don't copyright this video again. Аз знам, за да си правя дома, да ми е уютно на семейството, да ми е хубаво, да ми е топло вкъщи. Всяко едно нещо е за другите, не е за мен. Иначе ги вкараш в черно дупка, няма да дойде. Визуализирай си. Септември месец, 23 септември, аз ще съм направил това.